Миличък, може ли за малко телефона ти да проверя нещо? Що ме питаш, взема? Що съм го питала? Защото съм възпитана простак такъв. Сега ще видя какво си харесва ти в TikTok. Време за първата ни семейна почивка. Заминаваме към морето. Малко е раничко за море. Какво може да направим за оголемяване на пениса без хапчета? Мамка му, да не съм забравил нещо. Спокойно, господа, спокойно, всичко съм изтрил, всичко е под контрол, бъдете спокойни, няма страшно, всичко е наред. А на този вчера снимката изтрили вчера, къде прати на маската? Изтрил съм, аз да не съм глупав. Един момент, свалените снимки от Viber не са ли запазва от галерията, господа? Мамка му, запазвате се. А, брат, ти сериозно ли бе? Много яка маска беше тя, човек. Ти изобщо не се показва, че си виновен за всичко. А премахна ли харесването от TikTok видеята на момичета, с които искам и... Нали? Мисля, че ги изтрих ги 100%. А, брат, ти пък като съзнаеш, защо ги харесваш? От мерак. Какво направихте? Набавахте ви на майката пък, Няма нищо спокойно, телефона и фончето. Шеф, аз наистина не се чувствам добре. Изобщо ме няма. Ако те чуй някой, ще си си някакъв негър. Абе, честно и без това няма не ставаш за нищо. Само са дваните, матьори. Успокой се малко, моля те, успокой се. Ох, всичко е наред. За малко да се побърка момчетата. Тъде оттам, бе! Червей! Махай се! Коята си праща голи снимки? А? Не знам, бе, само е някаква грешка, дай да видя. Виж какво е написала. С онова малкото нещо големи чудеса направи. А? Коя е тази, бе? О, майко, не мога повече. Добре, спокойно, преминаваме към план Б. Инфаркт! Гаси тока. Умирай, ако искаш, умирай!